Здравейте ви, здравейте YouTube, аз съм Борис Калинов, Майнкрафт Бобни 9.8, т.е. и днес ще ви покажа как да си направите вашият Майнкрафт на български език. Така, това е на версията 1.3.2, с другите версии не знам. Така, не знам де, но не съм пробвал. Така, отваряте това тук. Да кажем, виждате ли го, тук как и менюто, имате едно Q с текстур пак или L на английски и така. Натискате това, натискате български, готово. Всеки езици има, както видите, всякакви езици има, вижте, доста са. Така, направихте го, като го направите на български, натискате BG, готово. Самостоятелна игра и всичко вече ви е на български. За съжаление, ако сте били на английски нещо, тук ще ви показва, че е така на английски, но това ви не пречи. Така, това беше от мен. Дано ви е харесало. Бай-бай!